Здравейте! Това е детската количка Луна 3 в 1 на марката Лорели. Специфичното при нея е, че има трансформиращ се от зимен в летен кош. Сега ще ви представя вариант номер 1 с зимен кош. Количката Луна 3 в 1 притежава регулируема дръжка, която лесно се позиционира спрямо вашето желание. Също така притежава сгъваем сенник. Грифът на количката лесно може да бъде отстранен. Количката притежава и компактно покривало за крачетата на детето, което лесно може да бъде отстранено. Зимният кош е и реверсивен. Това означава, че може да обърнете детето да гледа към вас. Сега нека ви представя вариант номер 2. Как зимният кош се трансформира в летен. Летният кош притежава също покривало за крачетата на детето, което е различно от вариант номер 1. То се поставя много лесно. За праволинейно движение на количката, предните колелета са снабдени с стопери. А задните колелета притежават спирачка. Лорели е помислила за вас и за времето ви за пазаруване. Затова количката има огромен кош за пазаруване и удобна чанта за принадлежностите на детето. Количката Луна на марката Лорели има и трети вариант с столчето за кола. Можете да носите и лесно вашето дете, ето така. Много ми беше приятно да ви представя количката Луна 3 в 1 на марката Лорели. А ето как се прибира багажника на вашата кола.